1991 година беше година, която означава много за държавата Република Македония, за това, че в тази година се случи реализацията на голяма мечта, на една голяма желба, на едни големи жертви, вековни жертви за свободна, независима държава Република Македония. И това се реализираше. Разпадът на Югославската федерация беше много труден. Имаше много неприятни ситуации, но смятам, че Република Македония с отношението към всичките други федерални държави в Република Югославия, ние се оттеглихме от Югославия с чест, достоинство и име. Не дължахме никому нищо, даже останаха дължни някои банки, югославски банки, Лjubljanska банка, Югобанка на македонските граждани повече от 2 милиарди марки. Македонските граждани единодушно, с големо желание, с голема емоция дочекаха 8 септември, деня на независимостта, провъзглашението на независимостта на свободна и независима Република Македония. Ако се върна назад за тия 26 години независимост, аз мислям, че не е имала нормална година в Република Македония. От първото ембарго 1991-1992 година, ембаргото от ООН към Сърбия 1994-1995, войната в Косово, относно нападението на Сърбия на НАТО Алианса, войната в Македония или конфликта в Македония, бежанците, всичко това, което беше около кризите, в световните кризи след Уол Стрит и това, което се случи в икономиката, блокадите около нашето приемане в НАТО Алианса и Европейския съюз, едноставно македонският човек е научен да живее с трудности. Така е било вековито и тия трудности му помагат да изгради една челична воля, че може да успее и накрая да я види конечната цел, а това е членство в Европейския съюз и в НАТО. Ако погледаме за тия 26 години и въпреки всички трудности, изпитанието на мнението на македонските граждани винаги е над 70% упорито, твърдо упорито, че трябва да бъдем нашето бъдеще НАТО и Европейския съюз. И това е декларирано още от 1991 година. Блокадата от Република Гърция около спора с името и всичко това, което произлезе от това, в много усложни работите около поемането на финансови средства от Европейския съюз. Така че ние дълги години с самостоятелни средства от бюджета на Република Македония правиме някакви крачки на коридора 8. Това го направихме на бързата линия Гостивар-Кичево, бързият път през планината, през Мавровската планина. Това го правиме сега, трябва да бъде окончание на пътя Охрид-Кичево, и това е магистрален път, и това го правихме на пътя Гостивар-Тетово. Последната крачка беше, преди да подписаме споразумението, беше да се задължим пред Световната банка да градиме 60 км пътната линия Куманово-Крива Паланка. Това означава, че ние от плотта на македонският човек, от македонският граждани, събирахме пари от нашите бюджети за тия 26 години, самостоятелно да го градиме коридорът 8. Но нашата икономика е малка, ние нямаме някой бруто външен продукт, който може да даде такива перформанси, да това сами го изградиме. Сега след договора и това, което беше промовирано като помощ след подписването на договора за приятелство, сътрудничество и добросъседство с Република България, смятаме, че с европейски ефтини финансови кредити, аз не говорям за грантове, значи с ефтини кредити, които са с малка интересна лихва, ще можем много бързо това, което до сега сами сме го направили, и пътя от Скопие до Охрид е добър с новата магистрала Охрид-Кичево и с магистрала Тетово-Скопие. А пътя от Крива Паланка до Куманово е това, което трябва с заемни сили да го направим много скоро. Главната поента на договора е да не се връщаме в историята. Историята на Балканите е написана от големите сили. Ние трябва да учим от историята, но да гледаме към бъдещето.
това да бъде поглед към хоризонтите на бъдещето. Ако така гледаме, ние сме южнославянски народи, ще го парафразирам Христо Ботев, ако като южнославянски народи до Босфора трябва да си направим всичките югославянски народи да си имат държави, които ще бъдат обединени, тогава в това време, през 19 век, средата на 19 век, Балканска федерация, а сега да бъдем обединени като Балкани в Европейския съюз. Така, като южнославянски братски народи, всичките от Балканите, можем да се надяваме, че ще постигнем това, което трябва на нашите граждани. А това е благоденствие, успех, щастие, всичко, което това им прилега.